Стойностите вече не са истински стойности. Стойностите са подменени, всичко е фейк. Живота ни е сготвен фантастично. Ние абсолютно губиме представа, кое е реално, кое е лъжа. Ние нямаме време за саморефлексия. Дигиталният свят предлага един паралелен модел на живот и на съществуване, който е безкрайен. Дали няма да ни погълне? Докъде е разумната граница? Който има най-модерния изкуствен интелект, ще притежава най-голямата власт. За всичките тези неща стоят огромни централи, хора, които искат да ни опростачат, които искат да ни направят примитивни, лесно манипулируеме, да ни превърнат в маси. Дигитална деменция. Дигитална деменция и когнитивна капитулация. Ние ще загубим това, което се нарича тъга. Ние ще загубим и своите спомени. Ще загубим драмата на живота. Защото ако няма болка, няма удоволствие. Ако няма щастие, няма нещастие. Ние живееме и голяма част от нашия живот е хубав, защото е непредсказуем. Човешката психика е един вихър. Ние имаме натрапливо поведение по отношение на много неща, които са ирационални. Влизаме в същите връзки, които са разрушителни за нас. Започваме да правим нещо и да стигнем до някакъв резултат и ние сами се отказваме. Хипотезата е, че ние се страхуваме от свободата си, от избора, който трябва да направим. Здравейте! Добре дошли в Необятното. Аз съм Живко Кръстев и се радвам да ви посрещна в пространството, където търсим отговори на фундаменталните въпроси. Отвъд ограниченията. Алгоритъмът винаги ще избира според инерцията. Човекът избира според смисъла. Ако сте тук по втората причина, абонирайте се с камбанка. С подкрепата на GiftTube, които вярват, че истинските подаръци не са вещите, а преживяванията, които споделяме. Свикнали сме да мислим, че реалността е това, което виждаме. Но може би реалността е това, което умът ни успява да сглоби. От хаоса. Образи, данни, страхове, желания. Сигнали, които всеки ден минават през нас и някой някъде се учи да ги предвижда. Живеем във време, в което машините стават все по-умни. Но истинският въпрос е не дали изкуственият интелект ще стане човек, а дали човекът няма постепенно да се откаже от онова, което го прави човек. Защото най-опасната матрица не е тази, която ни затваря отвън, а тази, която приемаме доброволно, като удобство, като забавление, като спасение. Днес говорим за духът на времето, за човека между съзиданието и разпада, за технологията като огледало и за въпросът, който вече не можем да отлагаме. Ще използваме ли машините, за да задълбочим човешкото в себе си, или ще ги използваме, за да избягаме от него? Отговор ще потърсим от човек, който работи на границата между клиничната наука, човешкото преживяване и големите въпроси за съзнанието. Той съчетава медицинска прецизност, психотерапевтичен опит и рядката чувствителност към драмата на вътрешния свят. Там, където симптомът, смисълът и човешката съдба често се преплитат. Много се радвам отново да ви срещна с доктор Владимир Симов. Здравейте! Здравейте, господин Кръстев! Безкрайно много благодаря за повторната покана да присъствам в вашия подкаст. Самият аз с огромна изненада установих, че нашето първо предаване е гледано от десетки хиляди хора, което ме изуми, но и което ме радва. Правим продължение на нашия разговор, тъй като имаше десетки коментари след първото ви участие, в които хората искаха отново да ви поканя. Ето сега имаме тази възможност да разговаряме. Много се радвам, че ви хващам в един кратък престой в България, защото темите, които ще коментираме, наистина са екзистенциални за човечеството. Още веднъж благодаря за поканата. Не само за България. И удоволствието е изцяло мое.
Какъв е духът на времето, в което живеем? Духът на времето, в което живеем, е изключително еклектичен. Ако по-рано казвахме сложен и се опитвахме по този начин да го опишем, може би до някъде успявахме. Но всъщност под думата еклектика нещата са много по-комплицирани. Тук се съдържа сложност, но сложността по някой път не е недостатък. Напротив, това е по-високо ниво на организация. Докато в една еклектика ние можем да имаме различни елементи, които са събрани по някакъв принцип, който не е много ясен, но съществуват заедно, по някой път си пречат, по някой път са в една синергична комбинация, т.е. взаимно се подпомагат, но при всички положения еклектиката предполага едно преформулиране на цялото пространство, в което ние съществуваме, живеем, взаимодействаме, развиваме се, живеем и умираме в крайна сметка. Как бихте описали психичното състояние на съвременния човек? Знам, че е много общо, но все пак има специфики поради технологичния прогрес, покрай социалните мрежи, неща, за които ще говорим в този разговор. Трудно е наистина да се даде едно определение за описание на психичното състояние на съвременния човек, но аз мисля, че това, което най-пълно го изразява, това е фрагментация. Ако трябва да бъда съвсем точен, за мен винаги като някакъв образ изплува творчеството на Кафка. Тъй като Кафка е един от модерните предтечи на това, което се случи. Човека, който започна да губи връзка с самия себе си, с околните, с природата и в крайна сметка той стигна до големия въпрос, който поставя Хамлет: да бъдеш или да не бъдеш. Той се изправя пред този голям въпрос. Разбира се, хората имат различни биографии, по различен начин стигат до него, но това е въпрос, който ние не можем да заобиколим. И аз мисля, че това е една от причините Хамлет да бъде най-популярната пиеса на Шекспир. Какво е да бъдеш в 22 век, когато сме стигнали до сингулярност, например? Да, до точката на сингулярност, наистина. Знаете ли, аз мисля, че на този въпрос вече е отговорил Ерих Фром в своята забележителна книга "Да имаш или да бъдеш". Забележителна книга. Тъй като в нея се изследват човешките импулси, изследва се тази вродена вътрешна агресия, но се изследва това, което е хуманитарния заряд в него. И в тази вечна борба на тези две начала, човек се опитва по някакъв начин да екзистира, да съществува, да намери себе си. Разбира се, когато скоростта около него е в синхрон с неговото вътрешно развитие, с изоните в природата, например, с това, което се случва, на което сме свикнали ние, на темпото, тогава нещата някакси се нагласяват, те се адаптират. Той е като невропластичността в невроналните мрежи. Но когато нещата са прекалено засилени, ускорени, когато технологиите започват да доминират и да вкарват един синкопиран ритъм на живота, в който ние се опитваме по някакъв начин да влеземе в едни бавни, спокойни линии на легато, изразявам се малко музикантски, легатото всъщност е когато ние можем да издържим една дълга нота, която е приятна и тя ни създава едно чувство за покой. Сякаш, че издъхваме едно напрежение, което се е натрупало в нас. Но всъщност ние живеем в един ужасен синкопиран ритъм на някакъв фри джаз, в който ние се опитваме да бъдем спокойни, да се усмихваме и да намериме време просто да седнеме и за мъничко да се размислим. Аз мисля, че точно това е огромният проблем. Ние нямаме време за саморефлексия.
Човешкият мозък създаден ли е да побира в себе си толкова много информация, която в момента тече като река на този безкрайен скрол? Човешкият мозък има огромен капацитет. Ние даже не знаем наистина границите на човешкия мозък като капацитет, като невронални мрежи, но аз едно нещо ще кажа. Ние някакси трябва да сложим ред в тези огромни потоци от информация, тъй като те не са толкова важни. Само може би 1/10 част, 10% от това, което се случва край нас като информация, което тече като вихри, като огромни реки и които ни наводняват, има някакво значение за нас. Тоест в тази информация има много шлак. И ние трябва да направим всичко възможно да не претварваме мозъците си, особено от ранна възраст, тъй като селекцията е нещо, което може да съхрани, но тя не само може да съхрани, тя може да изгради и вкус, така да се каже. Може да изгради и филтър. Това, което трябва наистина да обърнем внимание и това, което ние трябва просто да се откажем, да го оставим да изтече край нас. В битката за вниманието, която, ако се съгласите с мен, може би е битката на 21 век, Да. преди да стигнем до 22, ако стигнем до 22, всъщност предполага ние да бъдем прикрепени към някакво устройство. Как да филтрираме всъщност това, което това устройство ни дава, когато живеем вече в свят на симулация. Тоест, показват ни се видеа или статии, които изглеждат много реални, написани от човек, но всъщност са направени от AI. Това е наистина така. Това е много хубав въпрос. И това ни връща обратно към тезата на Бодрияр, който казва, че ние живеем в времена на хиперсимулация. Тоест всичко е фейк. Няма нужда да имаме реални, перцептивни преживявания, тъй като всичко ни е поднесено по един много майсторски начин. Живота ни е сготвен фантастично. Да. Като в ресторант с 3 звезди Мишлен. И в тази хиперреалност ние абсолютно губиме представа кое е реално, кое е лъжа. И именно когато тези неща се объркат от много ранна възраст, тъй като ние по-старите поколения, ние имаме някакви паметови следи, които са реални, които са останали в нас, които са импрентирани в нашите невронални вериги. И не само в тях, в различни мозъчни структури. И всъщност ние имаме референтни стойности, ние имаме с какво да сравниме. Аз, например, мога да си спомня как съм израснал. И аз имам миризмата на прашната улица, аз имам усещането за болките в краката, когато съм падал, когато съм се катерил по дървета, когато съм имал прашка, когато съм оцелявал на 1-2 сандвича, те не бяха сандвичи, ами бяха едни големи филии, които отрязваха нашите баби и ги намазваха с лютеница или с нещо друго, или с парче сирене и заминаваш да играеш. Този прах на улицата, при мен това е моята емоционална памет. Но ако ти си роден в един панелен блок и от 3-4 годишна възраст ти е подаден един смартфон или един таблет и всъщност това е твоята играчка, това се превръща в твоя обект, към който се прикрепиш. Това са обектните отношения, теорията за обектните отношения. Значи, ако по-рано децата в класическите, особено англосаксонски филми, носят по едно мече и това мече представлява отсъстващия родителя, който отишъл някъде и то го замества с емоции. Детето може да му говори, може да го гушне, може да заспи с него. Сега това нещо го изпълнява един таблет. Една хладна плочка с различна големина, която свети с едни почти неонови светлини, която като натиснеш, пуска музика, виждат се някакви картинки, но няма никакъв, няма никакъв контакт, който може да реално ти да запомниш и да запаметиш.
те виждат модели на поведение. TikTok, най-популярната мрежа сред тинейджери, младежи, деца дори. Всъщност дава една представа за живот. Инстаграм дава представа за живот, който пък е преди всичко съвършен. Светът в Инстаграм, в TikTok и реалността. Знаете ли, това, което казвате, ме размисля много, защото е много лесно, примерно, да кажем, че абсолютно всички младежи в момента може да ги подведеме под една категория. Да, разбира се, По че някой не. път на човек дори му се иска да е така, да го опрости, защото той е толкова еклектично, толкова неконтролируемо в момента, че на него му се иска дори на клинично ниво, аз говоря в случая като психиатър, някак си да ги категоризира в няколко групи и да се успокои и да каже, аз имам подход към тази група, имам и към тази, някакси имам контрол. Съжаление, това, което виждаме, че огромната част от младите хора имат проблеми с училището, имат проблеми с дрогата, но не говорим тук за онази твърда дрога от преди 20-30 години. В момента говорим за една синтетика, която по някой път ние не знаем каква е, къде е произведена, а и ние нямаме и начин, чрез който да я хванеме, като химичен състав, поради което те минават между капките. И всъщност това са деца, които израстват в едни семейства, които са обикновено рекомпозирани. Това е нещо много характерно в момента. Да. Тоест, един родител има примерно 2 деца от първия брак, развел се и след това намира един нов партньор, който довежда примерно 1 дете, 2, може и 3. И изведнъж си представете, под един покрив заживяват 2 души, които са имали бивши партньори. Всеки един от тях довежда деца и тези деца трябва по някакъв начин да се адаптират. Да, по някой път това сработва, но в повечето случаи това е много травматично, много сложно. И тогава тези деца почват да търсят една идеална виртуална реалност, в която бягат. Това е модела на рефугиума, на бягството от реалността, която е много тежка, която притиска. Но едновременно с този сценарий, за който разказвам, аз виждам, че има едно 10-15% от деца, съвременни, техни връстници, които растат в добри семейства, които се възпитават добре, които посещават добри училища, които са изключително амбициозни и целенасочени и които са много по-умни от моето поколение. Да, и моите наблюдения са такива и наблюдавам как една диференциация има между едните и другите. Тоест, едни, които тотално са потопени в този дигитален свят. Да. И други, които поради възпитание, поради, може би, подход на родителите, който е и социални такива ситуации, които са се случили, лична биография просто. Какво правят тези, които са потопени в виртуалната реалност, мъглата, или аз дори бих го нарекал дрога. Социалните мрежи, можем ли да ги наречем? Можем, разбира се. Даже дрога. Те са повече от дрога. Да, по дефиниция, дрогата е едно вещество, психоактивно вещество, субстанция, което като го употребяваш, то има някакъв ефект във времето. И след това този ефект, когато се метаболизират тези молекули, всъщност неговото влияние отслабва и в един момент престава. Въпросът е такъв, че има един момент свързан с толеранс. За да получи същото удоволствие, същия хедонистичен кик, ти трябва да го потребиш отново. И тук вече говорим за това, което изгражда адикция. Но по дефиниция това е нещо, което има някакъв период от време, след което ефектът изчезва. Сега, аз мисля, че дигиталният свят е много по-сложна работа, защото той предлага един паралелен модел на живот и на съществуване, който е безкрайен. Който е отправен в едно бъдеще, в едно несигурно бъдеще, което обаче се представя като сигурно. Тоест, ако ти следваш някакви модели,
наложени от дигиталния свят, ти ще бъдеш харесван, обичан, така нататък. Тоест тук става една пандемия на фалшиво щастие, на преследване на една падаща звезда, нали? На нещо, на един символ, на едно щастие. Докато другата е един, как да кажа, индивидуално бягство за кратък период от време. Това е само един малък елемент от целият този конструкт. Може би, когато ти си другиран, ти ставаш още склонен да приемеш тая виртуална изкривена реалност. Но другата е проблем, който е свързан с твоя личен избор, докато виртуалната реалност, която ние сме потопени сега, тя е везде съща. Тя се спуска над нас като едни мрежи на паяци и те са толкова лепкиви, че в един момент ние не можем да се изчистим. Ние влизаме в една магична гора, тъмна, в едни дълбоки дебри и ние не знаем какво ще стане. Има някакви алгоритми, които светкат ти казват, вземи този път наляво или надясно и ще излезеш от гората. И ние се доверяваме, нали? Потребителите се доверяват. Но ние не знаем какво ще стане, тъй като всичките тези дигитални реалности са създадени от много умни хора. За тях има страшно много консултанти, специалисти. И уви, това е една абсолютно преднамерена игра, пиеса, в която някой някъде трябва да свърши по определен начин. И знаете ли какво искам тук да допълна? Че ако 80% приемем, нали, може да не е точна цифрата, числото. Ако приемаме, че тези 80% са под влияние на социалните манипулации, мрежи и така нататък, за тях не се грижи никой. Те са като едни сираци. Това е синдрома на сирак. Те са оставени на този произвол, грижат се хора в кавички, те да свършат по един определен начин, да стигнат до една определена точка. Останалите 10-15% от свестните деца не се грижи нито държавата за тях, нито обществото. Грижат се техните родители, които искат децата им да успеят. И виждате тук огромния контраст, който се отваря. От една страна държавата, която не хае, която не регулира нищо, тъй като има огромни пари в тази индустрия, тъй като има лобита политически, има хора, които да натискат, да се променят законите, да се либерализират. И от другата страна, хората, които имат някакви хуманитарни стойности, които искат децата им да успеят и които се борят сами с голи ръце да наложат един друг хуманитарен, смислен модел, където някой получава образование, опитва се да повиши квалификацията си, да направи нещо, което е полезно не само за себе си, но и за обществото. И това е най-трагичното. Тая дисоциация между единия процент и другия процент. Между единия сценарий и другия сценарий. А забелязвате ли, че хората все по-малко успяват да общуват истински? Губи се интимността. Дори в тази насока сексуалните отношения. Издигнали сме секса в култ и същевременно сме смъкнали цената му до минимум. И в дигиталното пространство може да получиш мимолетно удовлетворяване, водейки се по този хедонистичен път. Докъде ще достигнем? Нека да направим един такъв паралел, понеже говорим за секс. Аз обикновено думата секс не я обичам. Знаете ли, от малък не знам защо не я обичам. Не я обичам, защото за мене думата секс е една малка част от тази дълбока емоция, която ние наричаме любов към друго човешко същество. И в цялото това нещо има да видиш някой, да забележиш, нещо да ти трепне, да направиш първа крачка, да се опиташ да направиш контакт, да говориш, да усетиш дали другата страна ще отговори. Това е една мистерия, това е красота. Това е изкуство на общуването, изкуство на любовта. Ето, това е книга написана от Ерих Фром. Така.
Освен това, някак си в любовта ние залагаме цялото си същество. Когато се срещнем с едно друго същество, ние сме душа с душа, се слива. Да. Душа с душа се намира. И там става един огромен обмен. Какво е секса? Това е едно мимолетно преживяване, което е подчинено изцяло на не такива химични импулси, реакции, които се реализират и след това изчезва. Значи аз не искам да влизам в неврофизиологични описания с акционен потенциал как това става. Няма Защото нужда, то е да. направо унизително. То е толкова животинско, че всъщност ние ще установим, че на ниво секс човека и висшите бозайници нямат никаква разлика. Ама никаква. На биологично ниво ние сме идентични. Дано на човешко ниво ние сме много, много различни. Тъй като ние инвестираме в любовта цялото си аз. Ние горим вътре. Нека да се сетим за френските трубадури, за провансалската лирика, за всичките тези неща, за куртуазията, за така наречените лефет галант. Да. Това е епохата на Рококо в късния барок. Забелязвате ли, че музиката започва да изчезва и нищо ново не се появява, освен на кавари, AI кавари, на парчета, които са вечни. Да. Дори класически. Пак през AI минават. Но това е отделна тема. Мисълта ми е за любовта. Ако я разгледаме като пазар, който винаги е съществувал. Няма да говорим за секс, ще говорим за любов. Да. Ако говорим за пазара на любов, този пазар в момента е в приложение, в което ти казваш да, не, да, не. Имаш усещането за огромен избор, но в същото време задоволяваш най-нишите си потребности сам Именно. вкъщи. Разбира се, това е много важна тема, която вие подхващате, защото на практика вие си представете до каква емоционална инвалидност се стига тук. Нали? По този начин, тръгвайки по този начин ние да... тъй като любовта съдържа в себе си един огромен заряд да дадеш най-доброто от себе си. Когато човек е влюбен, той лети, той не ходи. Да. Той е в друго измерение. Той е креативен, той е добър, той е етичен, той е променен, той е в една метареалност. Метареалност на красотата, на добрината. Това нещо, което се случва? Това, което се случва, това е едно дълбоко принизяване. Това е просто, как да кажа, дигитален публичен дом. Помислете си на биологично ниво, ако един човек харесва една жена, но тази жена е харесвана от още няколко мъже, той трябва да се пребори. Не казвам, че като елените ще си блъскат рогата, нали? Но той трябва да покаже някакви качества, той трябва да я впечатли. И това е майката природа, която е заложила тези механизми. Нали? Тази селекция. Когато обаче това нещо го няма и всъщност с едно приложение ти можеш да задоволиш най-ниското ниво, аз мисля, че ти ставаш един емоционален инвалид. Всъщност, да. То се превръща като един рефлекс, като мен ме засърбява и аз се почесвам. Това е, искам да ям, аз ям. Искам да имам секс, получавам секс. Даже си избирам, като в един Макдоналд. Голям хамбургер, съседи, какво си. Аз дори не знам менюто, защото не стъпвам. Нали? Но имам представа. Един полуфабрикат, който ти се предлага. Има проучвания, които показват, че хората, които стоят в тези приложения, всъщност просто скролват също така. Да. Задоволяват някакви такива его. Аз съм харесван. Да. А всъщност не стигат до физически контакт, не стигат до интимност изобщо. Разбира се. Значи нарцистичната личност при всички положения може да създаде различни профили. Нали, в такива дейтинг сайтс и да се опитва да се представя по различен начин, тъй като нарцистичната личност има нужда точно от тази хипертеатралност. Да. И да създава една потребност другата страна да му се предовери, да му се възхищава постоянно. И в момента, в който нещата стигат до някакви такива реални стъпки, на него вече това не му е интересно. Той е завоювал обекта, трофея.
Нали? Да. Тук имаме фетишизъм. И в крайна сметка той може да се откаже и да не стигне до това. Да се фрагментира. Така. Тоест, той започва да има различни части, които не са свързани в единен аз. Няма интеграция. Няма интеграция. Да, разпадане на аза. И всъщност какво се получава? Значи всички ние, всеки един от нас има някакви спомени от своето детство. Всеки един от нас има някакви, да не ги наречем травми, защото травми е станала една супер модерна дума, с която се злоупотребява в днешно време и тя почва да се изпразва вече от стойност, като специалисти, неспециалисти, всякакви хора жонглират с нея. То стана като някакво цирково представление. Нека да оставяме тези неща на специалисти. Аз за това бих пледирал. Но, да речем, всеки един човек има някакви спомени, някакви неща, които са се случили в неговото детство. И той по някакъв начин ги преработва след време, опитвайки се да ги преосмисли. Защо? Как става това? Ами в реалния живот, последствие, нещо му напомня за неговия опит от миналото. Може да е бил приятен, може да е бил неприятен опит. Така ли е, че то се активира. И тук в мозъка, в лимбичната система, се включват едни определени ядраени вериги, отделят се определени невротрансмитери и се завърта една картина на твоето минало, която ти или искаш да не преживееш, тъй като тя е била неприятна, или искаш да преживееш отново. Тоест ти се закачаш. Да. И при това положение хората много често, когато общуват с хората, започват да изграждат различна идентичност. Защото по някой път някой човек за тях е добър, те може да имат доверие към него, обаче някой друг ги вкарва в състояние да бъдат на щрек, да внимават. И тъй като социалните контакти в момента са станали нещо като висша цел на съществуването, колкото повече социални контакти имам, толкова съм по-обичан, толкова съм по-харесван. Тоест, те стават синоним на твоята популярност, на твоята значимост в обществото. Колко последователи... Колко последователи. И накрая, вие си представете, ако един такъв човек трябва да отговаря на страшно много такива лайкове, да се включва, да поства и така нататък. Ами той човек, той не е биполярен, той е мултиполярен. Той просто не може да изгради своя идентитет. И ако всеки път той се старае да бъде харесван, да получи лайка и това да отдели допамин, нали, това вече го вкарва в една спирала на допаминова зависимост. Ето това е големия проблем. Най-лошото е това, че ако той всеки път знае, аз като постна това ще получа лайк и допамина ми ще бъде окей, тогава нещата са по-прости. Но той не знае дали като постне някаква информация, дали ще получи лайк. И като не получи, той е ужасно разочарован. И тогава, вместо да пусне 2 поста, ще пусне 3, с надеждата, че един от тях ще бъде харесан. Разбирате ли? Да. И това нещо е като един хамстър в едно колело. Той се изтощава, за да получи този лайк, тъй като на него почва да му липсва той е допаминов кик. Нека да задълбаем в тази тема за разпад на идентичността. Много е ценна и е в тази посока, в която върви целият ни разговор, технологиите и човекът в тази епоха, в която всъщност ти се предлага да имаш различни аватари. Да. Има хора, които наистина са различни, тотално различни в реалния живот и в живота, който представят в различните социални мрежи. Дори в LinkedIn са едно, в Facebook друго, в Instagram трето, но малко по-дълбоко за това ми се иска да поговорим как този разпад на личността всъщност води до неща, които вие сте виждали при хора с биполярно разстройство. Да. Разпадане на личността е много голям проблем поради това, че човек загуба своите граници, идентитета си. Значи разпадането на аза означава, че аз все по-малко имам представа кой съм. И това нещо се случва, когато човек трябва да влезе в различни роли. В различни роли. Да покаже различни лица. Аз си спомням като ученик,
в гимназията имахме часове по психология. И социалистическата психология проповядваше, така да се каже, че човек е една единна монолитна личност, един гранитен блок, като другаря Ленин, нали, или някакъв там друг пример. Така. И всъщност силният човек е човека, който винаги устоява на бурите, на изискванията и така нататък и така нататък. И знаете ли, това си беше абсолютна манипулация, защото ние израснахме и чак някъде, вече като станахме, аз говоря за моето поколение, на 22, 3, 4, 5 години, когато живота започна да ни брули и така нататък, ние разбрахме, че това е един мит. Такова нещо няма. Тоест, нормално е човек да има различни, не точно същности, но различни оперативни модели на поведение в различни ситуации. И всъщност тази гъвкавост, тая възможност той да сърфира от едно състояние в друго, това е въпрос на невропластичност. Невропластичността. Ние непрекъснато се учим, ние непрекъснато пребавяме някакви компетентности и работи. Но всичко това го казвам, за да го разгранича от фрагментирането на аза, защото хората често ги бъркат тези неща. Каква е разликата? Да, разликата е голяма. Фрагментирания аз, това е когато човек няма устойчив разказ и понятие за себе си. И тук вече трябва да влеза малко в клиниката. Просто няма как да останем само на нивото на реалния живот. Сега, знаете ли колко много хора има с личностови разстройства? Но преди да диагностицираме личностово разстройство, ние търсиме промяна в личностовите черти. Защото ние трябва да имаме определени критерии, определен брой от личностови черти, определен тип поведение, което е дезадаптивно, за да сложим тази диагноза. Ние не я слагаме тук така. Тоест, ние изчакваме, гледаме, проверяваме и така нататък. Но на ниво личностови черти, Бога ми, има страшно много хора. Така, с проблеми. И вече тук, когато тези личностови черти, а те може да бъдат тревожност, може да бъде нарцистичност, може да бъде параноидност, може да бъде шизотипност, може да бъде шизоидност, хора, които обичат да са сами, които живеят сами, които имат един друг свят, който е по-стеснен, емоционално, обаче които пък са мисловно така много концентрирани в много големи детайли гледат живота. Да. Много интересни комбинации. Всъщност, когато един човек има такива неличностови черти и е притиснат от стрес, от изискванията на средата, от инфлацията, нека говорим за икономическите проблеми в обикновения живот и така нататък. Всичко рефлектира. Да, всичко рефлектира. И всъщност, човешкото его, което е станало чупливо, започват всичките тези различни черти от личността по някакъв начин да щръкват, като, как да кажа, като пирони заковани в някаква дъска. И почва да боде. Почва да боде. Човек, ако иска, спомням си, че това беше един много прекрасен пример от един професор в Великобритания, който каза така. Нали, човек, ако си представи, че един балон, нали, и се опитва този балон да го стисне, той или ще се спука този балон, или ще излезе между пръстите, като малки, цицинки. Тоест, когато човек е поставен под силен стрес, това беше неговата метафора, неговата аналогия, нали, е поставен под силен стрес, той или изтрещява, нали, или по някакъв начин изкача между пръстите. Тоест напрежението винаги по някакъв начин се трансформира в нещо. И това, което изкача, са всъщност тези фрагментирани части от психиката. Човек влиза в това, което ние наричаме в терапия на схемата mode. Това е система на функциониране, обаче на моментно функциониране. Тоест, един човек, когато е притиснат от определени обстоятелства, той започва да функционира по начин, който не е добър, той е дисфункционален. Примерно, едно дете, което е израснало
с родители, които не са го подкрепили и в него има едно дълбоко съмнение, дали то може, дали ще успее. Често пъти, когато е изправено пред една ситуация, в която то вижда, че други деца са били подкрепени и други деца са получили едно друго възпитание, един друг начин, чрез който те могат да се справят добре сега, в него се поражда гняв към родителя, който не е направил нищо. То се чувства изоставено, гневно. И това състояние на гняв може да породи определени импулсивни реакции. Импулсивност, насилие, агресия. И всичко това е свързано с тая фрагментираност на аза, тъй като аза не е възпитан да се справя гъвкаво с различните изисквания, които постоянно се налагат. А той избира един молд, начин на функциониране или друг. Или, примерно, може да не е гняв, може да бъде саможертва. Така, в едно семейство, където едно дете е отгледано от болни родители. Болни родители. Дам ви конкретен случай. Родителите непрекъснато са използвали детето да пазарува, да готви, да тича по доктори, да им оправя живота и така нататък. Това дете израства с един синдром на саможертва. И то в своите връзки по-нататъка търси такива партньори, където може да реализира този саможертвен комплекс. Вижте колко е парадоксално. Това нещо Фройд го изследва и за пръв път го нарича повторяема необходимост за натрапливо поведение. Ние имаме натрапливо поведение по отношение на много неща, които са ирационални. Влизаме в същите връзки, които са разрушителни за нас, или пък по някакъв начин се само саботираме. Започваме да правим нещо и да стигнем до някакъв резултат и ние сами се отказваме. Какъв е тук въпросът? Каква е хипотезата? Хипотезата е, че ние се страхуваме от свободата си, от избора, който трябва да направим. И стигаме до един момент, в който подсъзнателно ние се отказваме. Саботираме се. И ето го, фрагментирания аз, пак връщам темата тук, защото тези неща, те са свързани. Те не могат сами за себе си съществуват като въпрос. Те са в един процес. Те са като един вихър. Човешката психика е един вихър. На практика става така, че човек, когато е фрагментиран, той не може да има цялостно поведение, той не може да има цели в живота, той не може да ги постигне. А социалните мрежи завихрят ли още повече вихъра? Да. Категорично. Сега, социалните мрежи имат и позитивни страни, защото може да ни информират, така нататък. Ние това ще го пропуснем, защото хората са наясно. Но все пак... Разбира се, да. Но когато един човек е залепен 5-6 часа, аз имам пациенти, които са залепени 11-12 часа и на моят въпрос, не ти ли се струва много това? Не е съвсем нормално. Имам една такава пациентка, която следваше медицина, отпадна в края на първи курс, защото не си взе изпитите. И това, с което се занимава по цял ден, е да се стои в къщи. 11-12 часа тя е в социалните мрежи. А когато видите хубаво момиче, младо, което е с много изразени устни, сещате се за какво говоря, или пък момче, което има добра физика, но пък е направил така, че да не може да облече нищо, защото мускулите му запълват всичко. Или човек, който се е татуирал от врата до последния пръст на крака си. Какво говорят такива случаи? Какво разказва психиката? Дори когато видите такъв човек. Да. Това е отново въпроса с идентитета. Но тук влизаме и до това нещо, което... тук отново трябва да говорим за спектър. Разбира се. Защото има хора, които... Говорим за крайността, която виждате. Ако говорим за крайността, а тя е доста често срещана, все по-често срещана, действително. Да, ние тук влизаме до това нещо, което се нарича дисморфофобия. Това е синдром в психиатрията, когато аз имам
проблем с приемането на собственото си тяло, собственото си лице, със собствения си аз идентитет. И тъй като аз имам прекалено слаби представи кой съм, какъв съм, харесвам ли се, обичам ли се и така нататък, нали, не говорим само за външната страна, която те се опитват да коригират, защото зад нея стои точно тая несигурност, уязвимост, слабост, чупливост на самия човек. Той не е сигурен дали той е някаква стойност, дали той е ценен, дали е важен, дали е обичан, дали е приемен. И трябва да прибави нещо. И трябва да прибави всеки път по нещо. Това е като един възрастен човек, който отива при лекар и казва: ох, боли ме това, боли ме това. И лекаря му казва: сега ще ти изпиша още едно нещо. И накрая той пристига с една торба от 30 медикамента. И казва: докторе, изпратиха ме при тебе, защото всички специалисти ми казаха: няма ти нищо, ти си за психиатър. Нали? Ама всеки един е добавил по нещо, за да може привидно да се реши някакъв проблем, който не съществува. И по същия начин те са склонни да добавят още нещо да коригират. Ами какво Майкъл Джаксън? Това е историята на Майкъл Джаксън. Талантлив човек, който системата го изтисква и в един момент той започва да живее в една метареалност. Значи, личността на Майкъл Джаксън и цялата история е толкова интересна, че тя е предтечата на всичките тези дигитални лудости, които в момента се развихрят. Можем ли да кажем, че в неговото време това до такъв тип екстремни състояния на психиката са достигали единици хора, както и преди в историята, докато днес всичко е в турбуленция масово. И е масово, т.е. имаме предизвикателство, което достига до много повече хора в овладяването на психиката. Съгласен съм с вас, да. Ами това е капиталистическия модел на конвейера. Колкото повече, толкова повече. Разбира се, да, точно така. И да се потребява и всичко да се представя по един такъв начин. Както казва Фуко, в днешно време няма нужда да се заповяда. Просто трябва да се измислят някакви модели на удоволствие, някакви такива неща, които са ти приятни, да се пуснем по линията на хедонизма и хората са склонни да ги следват, дори да се бият на смърт, само и само да докажат, че това съм аз. С новите устни, с новите силиконови импланти, независимо, че те са токсични, че са вредни, че не са естетични и така нататък. В това разстроено съзнание с дисморфофобия, когато те се погледнат в огледалото, те виждат един снежно-бял лебед. Разбирате ли? Не, той е наистина... Той е много тъжно. Това е много тъжно, защото тези хора се нуждаят от лечение. И то не е само психотерапия. Те се нуждаят дори от лекарства. Да уточним, разбира се, говорим за крайните случаи, не е човек, който има татуировка. Разбира се, не. Е направил естетична корекция, която не е толкова натрапчива. Естетични корекции, те са съвсем разбираеми и никой за тях не говори, наистина. Но ми се иска да поговорим за трансхуманизмът. За това, в което някой се опитва да ни превърне. Не знам дали правилно така се изразявам, но кои са тези, които имат интерес да... Има ли технологична... Айде така да задам въпроса. Има ли технологична власт, която става все по-силна? Власт над масите? Тук пак се сещам за един много голям изследовател и творец Елиас Канети. Човек с български корени. Той е написал една огромна монография, неговата дисертация "Масите". Там се изследват тези неща по един невероятен начин с статистически инструменти, социологически разрез и така нататък. Но на вашия въпрос да се върна, направих това отклонение, защото все пак това е въпроса за масите. Нали? Това е масовата... Вижте, аз чисто научно-интуитивно, такъв термин ще употреба, правя сега една аналогия, понеже ми задавате този въпрос, никога не съм си мислил за това. Но не забравяйте, че в средновековието е имало една голяма религиозна доктринация на хората. Имало и лов на вещици и всичко това, което се е случвало.
Тоест, имало една масова психоза. Една масова психоза за преследване. Хората са топяли един друг. Да. Доноси. Имало специално създадени религиозни организации, които са хващали, преследвали и са наказвали тези хора. Сега това нещо отдавна е преживяно. Сега това не се прави по този начин. Да. Сега се използва точно хедонистичния принцип. Ние ще ви предложим забавления, хляб и зрелища. Принципа на Римската империя. Ние ще ви предложим удоволствия, пътешествия, повече свободно време, ще ви предложим да се чувствате различни от другите, защото всеки един човек, който участва в социалните мрежи, има вътрешното усещане, че той е уникален. Разбирате ли парадокса? Да. Това е клопката. Да. От една страна, той иска да прилича като другите, защото по този начин получава лайкове, обаче вътрешно дълбоко в него, той иска да ги надцака и поства негови снимки, негови работи, негови мисли, негово творчество, негови идеи, които ще надхвърлят тези, които до момента са показани. И по този начин той ще се отличи. Ето го нарцистичният компонент, който се засилва. Да. Който мрежите избутват нагоре и хората започват да се състезават един с друг, кой ще бъде най. Да. Това е. Но за всичките тези неща стоят огромни централи, хора, които искат ние да бъдем такива. Хора, които искат да ни опростачат, които искат да ни направят примитивни, лесно манипулируеме, да ни превърнат в маси. Затова споменах канети. Маси. Да. Маси, които футболните фенове, хулиганите, така наречените, нали, на английски, Да. те са хората, които са най-идеалният пример да покаже какво представлява една пияна маса, която емоционално е тръгнала, нали, да прави нещо в името на някакъв отбор. Не искам да обиждам никой. Не казвам, че футболните фенове всичките са такива. Пак не обобщаваме, разбира се. Абсолютно. Да. Бързам, защото знам, че българина много обича да сложи етикет. Някой говори и той казва, ама той каза, еди какво си. Не, никого не обиждам. Говорим за екстремалните ситуации. Психология на масите. Точно така. Говорим за екстремалността, защото екстремални бяха и фашистските маси в Германия. Нацистите. Нека да не го забравяме и това нещо. И не само те. Всеки при определени обстоятелства, всеки народ, всеки етнос би могъл да се превърне в това, ако имаме съответната пропаганда и манипулация. Какво се случва в момента с тези, които искат да ни подчинят и да ни вкарат в един такъв свят? Да. Купувайте електронни автомобили, купувайте Тесла. Нека да произведем един човек, който е трансхуманен човек, трансхуманизъм. Да му сложим една платка в главата, да му сложим един чип в мозъка и да създадем едно хибридно същество, нали, хибриден интелект, който може да скача по-високо, може да тича по-добре, може да чува по-добре. Това е като героите в Барон Мюнхгаузен, нали, неговата дружина, с която той тръгва там и очарова всичките кралски особи. Заявките са хуманистични, защото така може да се подобри човешкото здраве. Така човешкото всичко. Здраве, човешките постижения, човек може да работи безкрайно дълги часове, може да бъде по-креативен и така нататък, и така нататък. Дадено това не е човек. Това вече е нещо друго. Това е някакво същество, което... Това е един киборг. Това е андроид. Това не е човек. И аз казвам следното нещо. За мене ние можем да прилагаме различни технологии, различни начини, различни микроелектроники, с които да лекуваме определени заболявания, но ние ще имаме точни и ясни критерии. Примерно невродегенеративни заболявания. Супер тежки. Мултиплена склероза. Нека да дам най-популярния пример. Множествена склероза. Разбира се, може да се помогне страшно много и аз не съм против това. Но аз съм против това централно да се бръкне в съзнанието на човека, нали, в неговия мозък и да се имплантира нещо, което влиза и става конкурентно на контрола на префронталния кортекс и на определени структури, които ни правят съзнателни индивиди. Има хора, които ще кажат, защо не? Защо един човек, който страда от психично заболяване, да не получи
такова разрешение на проблема, вместо други медикаменти, които вие познавате добре. Да. А, Как бихте отговорили на да, това този е човек? много хубав въпрос. И аз бих отговорил така. Психичната болест е болест на дълбокото субективно преживяване. Това е разстройство на субекта, който не може да се свърже първо с себе си, Мгм. с саморефлексия и второ не може да се свържи с околните и поради това не може да проведе нормални и адекватни действия. Става опасен за себе си, за околните и се поставя на границата на собственото си оцеляване, биологично оцеляване. Ако ние по някакъв начин промениме цялото това съзнание, което представлява човека и го замениме с някакъв чип, който подава определени алгоритми или създава една среда, която Мгм. е изкуствено, как да кажа, идеална, съвършенна. Ние всъщност говорим и за това, за което говори Хаксли в Прекрасен нов свят. Взимаш едно хапче сома, както Да. той го нарича, и изведнъж всичко се изчиства. Но това е манипулация на твоето съзнание. Тоест, ти влизаш в едно транссъзнание. Ти не си човек. Хората се питат какво ще загубим тогава, тъй като идеята е привлекателна, дори има и хапче като моят подкаст Limitless, има такъв филм, Да. между другото, Мгм. което хапче прави тези неща. Какво ще загубим в крайна сметка? Ако получим такава идеална... Абсолютно ще ви кажа какво ще Психика. загубим. Ще загубим драмата на живота. А драмата на живота се състои в това. Да изпитваме болка, защото ако няма болка, няма удоволствие. Ако няма щастие, няма нещастие. Ние бораем с субективни категории. Губиме и друго нещо – непредсказуемостта в живота. Ние живееме и голяма част от нашия живот е хубав, защото е непредсказуем. Защото ние очакваме нещо да се случи, но то не се случва по този начин. И ние трябва да се бориме. И по този начин ние научаваме нови неща, развиваме се. Също така, ние ще загубим това, което се нарича тъга. Моментите, в които ние можем да останем сами със себе си и да изпитаме мъка по отношение на нещо. Ние ще загубим и своите спомени. Защото когато човек е в едно изкуствено състояние на преповдигнато щастие, нали, в кавички, той забравя спомените си. А спомените са низ от болки, от уроци, от хубави моменти и ние много често, особено с възрастта, се връщаме към тях, защото те наново преосмислят и преформатират нашата когнитивна система, естествена, биологична. И ние се адаптираме към новите времена. Ние ще загубим чувството си и способността си за адаптация. Ето това ще загубим, ако ние се превърнем в едни трансхуманни същества. И това всъщност е нещо, което е изключително ценно за осъзнаване, осмисляне, което казвате, тъй като хората се стремят към задоволяване на точно такъв тип потребности, да търсят... Забелязвате ли как на хората им се продава модел, че те трябва винаги да са щастливи? Винаги щастливи, никога тъга. Те не показват това в социалните мрежи. Единици са хората, които ще покажат в социалната мрежа как плачат. Да. Какво става с мозъкът, когато спрем да мислим активно? Дигитална деменция. Можем ли да говорим за това? Да. Дигитална деменция и когнитивна капитулация. Това са двата термина, които се налагат все повече и повече. Има едно голямо изследване на доктор Козмина, което е проведено в Бостън. Обхваща 54 души в диапазон между 18 и 39 години. Това са 3 групи. Ето така ще ви отговоря с факти. Вместо аз да разсъждавам, ще ви дам факти. Това изследване, хората са разделени на 3 групи. Първа група. Хора, на които имат право да ползват чат GPT. Втора група. Имат право да ползват Google Search. И трета група. Хора, които трябва да си използват собствените мозъци. На трите групи им се поставя една и съща задача. Да напишат няколко есета. Така, разбира се, тези, които използват чат GPT са първи. Нали? Те веднага дават някакво есе. На второ място са тези, които използват Google Search. И
Последни, най-бавни и така нататък са хората, които използват собствения си мозък и пишат на ръка. Те не спират тук, изследователите правят няколко ретеста. Карат ги отново, нали, като повишават сложността на задачите, но този път казват следното нещо. Няма да ви даваме чат GPT сега, няма да ви даваме Google Search. И това, което се оказва като крайни резултати, че хората, използвайки различни изкуствен интелект или Google и така нататък, не могат да напишат почти нищо. Те дори нямат спомен, особено първата група, която използва чат GPT, какво са писали. Да. Разбирате ли какво е било тяхното изложение, съдържанието на техните есета. И се стига до един момент, в който изследователите казват, добре, да теглим една черта, да направим изводите. Изводите са, че хората, които използват редовно чат GPT, закърняват когнитивно, не могат да създадат нищо ценностно, стойностно, различно, интересно. Хората, които използват Google Search, са в една такава междинна категория. Те се облагодетелстват и от информацията, и от собствения си капацитет. И тези, които пишат на ръка, са най-креативни и създават най-индивидуализирани есета. В резултат на това е съвсем ясно, включително и няколко други университета в Пенсилвания направиха изследвания, резултатите се потвърдиха напълно. И това показва съвсем недвусмислено, че хората, които използват чат GPT, говорим за крайни потребители. Хора, които не го използват за някаква информация, да им структурира информация, да им даде някаква идея, да ги насочи, да им даде някакви източници и така нататък. Не говоря за това. Говоря за хора, които са пристрастени. Да, тези хора влизат наистина в една дигитална деменция. Рано или късно те влизат в една дигитална деменция. Едно оглупяване. Това е. Те не са в състояние сами да генерират, да създават съдържание на определени въпроси, оставени себе без помощта на чат GPT. Още в първият момент, когато се появи свободния AI, така да го наречем, OpenAI, се замислих защо ни дават нещо, което е безплатно. Защото логиката на капитализма винаги е да потребяваш и да си плащаш за това, което потребяваш. И доста се чудех каква е цената, която плащаме, защото ние плащаме цена за нещо безплатно. Да. До какви изводи стигате вие? Аз стигам до изводите, че разбира се, всичко това е един огромен пазар. Да. И когато има пазарен интерес, когато има потребители и продукта се потребява, в един момент той по някакъв начин ще бъде устойностен и ще бъдат сложени някакви абонаменти и така нататък. Това е като някаква първа стъпка за зарибяване. Но същевременно аз си мисля, че нещата не са толкова черно-бели. От една страна, изкуственият интелект може да се използва, за да спести време. Това е безспорно. Разбира се. Освен това, човек няма, този функционален капацитет за толкова кратко време да премине през толкова много източници, информация и така нататък и да генерира някакви бързи отговори. Разбира се, тези отговори са много повърхностни и така нататък, но това нещо може да бъде полезно. Въпросът е в регулациите. Пак стигаме до това. Кой го прави? Защо го прави? Това са важните въпроси. Как това нещо може да се прогнозира? Дали това нещо може да излезе извън контрол или това нещо може да се регулира по някакъв начин, ако може по какъв начин? Докъде е разумната граница? Откъде става страшно? Става невъзможно за предсказване, за контрол, излиза извън контрол. Човек винаги имал склонност в собствената си еволюция, неща, които не познава добре, да им придава някаква митична стойност. Древният човек се е страхувал от страшно много неща край него и той е създал божественото, боговете, религиите като някакъв начин за обяснение на един непознат за него свят, на един ирационален свят, който го притиска. Не само отгоре, но и отвътре. Да. Тъй като концепцията на Юнг е, че всъщност ние измисляме Бога,
за да се справяме с проблемите вътре в нас, а не проблемите извън нас. Ето го, това е голямата разлика. И всъщност, за нас, изкуственият интелект е толкова непознат, че той вкарва една огромна доза на страх, фобия, страх от него. Дали ние ще може да го контролираме, дали той няма да ни превземе, дали няма да ни погълне, дали няма ние да бъдем анихилирани. Тоест, виждаме, че пластовете са много различни. Имаме и такъв момент. Въпросът е, че това е, така да се каже, една препратка, еволюционна препратка в човека. Безкрайно много хора напоследък, последните 2-3 години, от 2023 година нататъка, големи специалисти, експерти, бащите на изкуствения интелект, сами поставят въпроса, че нещата излизат извън контрол. Самите те създават движения и искат законодателства, за да може това нещо да влезе в контрол. И ние виждаме, че капиталистическия пазар и капиталистическата държава в лицето на американските щати отказа регистрация на една много голяма организация 2024 година в Калифорния, не случайно, щата, където се развиват най-големите технологии Силикон Вали, за да може да има някаква отчетност, отговорност и сигурност, че изкуственият интелект се развива по сигурни пътища. А случайност ли е изтичането на информация, тъй като тези корпорации огромни, за които говорим, притежават много информация? Епстин, файловете случайност ли са? Не. Всичко е въпрос на манипулации, всичко е въпрос на, вие виждате, всичко е като една огромна политическа сделка. Ние отдавна сме изгубили коректност и етика в политическите системи. Ако по-рано е имало партии, които са имали някакви диаметрално противоположни идеологически платформи, сега аз мисля, че те са се сляли и всичко е станало една огромна каша и те по един нарцистичен начин се надкрещяват една друга, обвинявайки се с различни компромати, но в крайна сметка няма особена разлика между тях, особено когато те се добрат до властта и те правят точно това, което са критикували предишната партия. Тоест ние виждаме, че ние сме влезли в една епоха на тотален релативизъм. И понеже ние започнахме така разговора тук, вие ме попитахте. Духът на времето. Духът на времето. Той е не само еклектичен, той е белязан и от абсолютен релативизъм. Тоест, стойностите вече не са истински стойности. Стойностите са подменени, те са изпразнени от съдържание, заменени са само с едни външни форми, а външните форми са, когато човек е изцяло обсебен от външността, външните форми, това е дълбока проява на нарцистичност. Това е всъщност само тая външната страна, по която ние се плъзгаме. Външното, което прикрива липса на съдържание. И между прочим, в нарцистичните връзки, обикновено те започват много силно, много добре. Нарцистичната личност, която се представи като един вид спасител, месия, постепенно започва да се уронва златния прашец от тази личност, защото в реалната ситуация на живота другият човек вижда, че той не е толкова съвършен и не може да направи всичко. Той не е омнипотентен, няма всичката власт. Да. И постепенно връзката започва да се разпада. Нарцистичната личност е манипулатор, той манипулира, той отнема. И в момента, в който види, че няма какво повече да вземе от отсрещната страна, той е разрушил, той си тръгва. Преди още връзката съвсем да се е разпаднала. Ето е тая гадна страна, неетична, която стои в основата на тая нарцистична, разбирате ли, дъвка, която се разтяга непрекъснато. Да. Виждаме в елитите. Това е интересното всъщност. Да. Вие не сте изненадан като психиатър, който работи с това, но доста хора бяха шокирани да разберат неща, които са се правили на този остров. Това беше най-масово коментираното, ако говорим за Епстин. Но това е и белег за света, в който живеем. Споменахте за месията. Да. Има и дигитален месия в лицето на
AI така го виждат хората. В лицето на Илон Маск, например. Един от тях. Или на Сал Олтман, да. Така е, да. Как да запазим ние своята субектност, не да бъдем обект Да. на някой, който решава какво да ни се влее в съзнанието. Хората, имаме една такава тенденция, тя почти масова, някакси да оставим нещата така на самотек. Нали? Да. Да се отлага. Ние това го виждаме и в политическите елити на Европа в момента. За Америка, ние знаеме, там интересите са имперски интереси. В Русия по същия начин, в Китай по същия начин. Това са империи, които се борят за оцеляване. Но Европа, която винаги се е представила с едно друго, как да кажа, цивилизацията, света е светих на човечеството, където се концентрирано цялата мъдрост. И като погледнем историята на Европа, тя е изключително богата и интересна. Но ние виждаме и там, има един такъв синдром на оставаме на самотек. Нещата може би се оправят или другото нещо, френетични, импулсивни действия. Да направим това и всичко това няма никакъв смисъл и накрая се стига до това, което виждаме ние в Европа. Един опадък. Освал Шпенглер преди 100 години е написал една книга "Залезът на Запада". И той говори точно за това. Ето отново едно гениално прозрение на един голям философ-мислител, който казва, че всъщност Запада започва да залязва. Но никой не му е вярвал. Никой. Ние сега, когато тези неща се случват, ние трябва да направим всичко възможно да влезе някакъв друг принцип на контрол, тъй като капитализма сам по себе си няма да контролира производството, което непрекъснато трябва да нараства, и в този свръхкапитализъм, който се развива все повече и повече, трябва да се променят икономическите принципи, за да се промени и морала на управляващите класи. Докато ние имаме същите механизми и същата печалба и същото общо потребление, всички се втурват да потребяват и да се превръщат в една огромна маса, ние няма да имаме никаква промяна. Това, което според мен трябва да се направи, са няколко неща. Ако говорим на ниво на общество, ние трябва да предизвикаме един обществен дебат за това какво и до каква степен трябва да се използва от изкуствения интелект. И този обществен дебат не е да бъде под типа на Фейсбук, всеки да изказва мнение, а да се поканат експерти, и то независими експерти, и да се коментират нещата по същество. Разбира се, хората ще дадат своите въпроси, своите неща, хората ще бъдат чути, но експертизата и коментарите трябва да бъдат направени от специалисти. А не всеки да се изказва просто и да се стигне до едно голямо говорило. Другото нещо това е, че трябва да се създадат големи обществени организации. Ама обществени организации, казвам, които не са държавни, това са от хора, граждани, които се съюзяват и правят големи фондации за опазване на човека от влиянието и въздействието на изкуствения интелект. И тук говоря за съвсем разумни неща. Аз не казвам, че ние трябва да го демонизираме, да го превърнем във враг изкуствения интелект. Ние трябва да търсиме тези граници, които са правилните граници. Именно. И в тези организации трябва да има някакъв контрол. Тоест, организациите да могат да изискват от правителства, да имат достъп до информация, да имат право на вето, защото иначе ние виждаме, че борбата за изкуствения интелект се превръща в борба между отделните мощни държави, защото изкуственият интелект ще влезе в медицината все повече, ще влезе все повече в въоръжаването и в начина, по който ще се води модерната политика. Тоест това са от една страна властови структури и който има най-модерния изкуствен интелект, ще притежава най-голямата власт. Изкуственият интелект ще промени пазара на труда. Много професии ще се загубят. Вероятно ще се създадат много нови. Аз не съм специалист в тази област и не искам да влизам в големи детайли, да спекулирам с това нещо, но ще има една огромна промяна.
Как ще бъдат защитени тези хора? Какво ще правят освободените хора, примерно милиони, със своето свободно време и премират на... Базов доход. Премират на един универсален такъв доход, който им се дава. Как ще употребяват те свободното си време? Ами добре, свободното време е нещо много хубаво. Всички ние искаме да го имаме повече. Но в един момент, когато ти не правиш нищо и когато получаваш едни пари, аз го виждам по някои от моите болни, те имат някакви съвсем минимални, разбира се, социални помощи, но те не правят нищо и всъщност те стават 2 пъти по-болни, не само защото са болни наистина, а защото не правят нищо. Психически те ще, разбирате, ще рухнат. Да. Край. Друго нещо, което трябва да се направи, което също е важно, това е вече на ниво училище и на ниво семейство. Това е за което говорих. Това е паметта. Да се съхранява паметта, човешката памет, родовата памет, архетипната памет. А ако ние искаме да се съхраняме като хора, ние трябва да го съхраняме това. Защото изкуственият интелект няма памет. Той има данни. Да. Той няма субективно преживяване. Когато има памет, когато има спомен, този спомен поражда в един човек тъга или радост. Някаква рефлексия. В изкуствения интелект това не поражда нищо. Това са просто едни данни, които се изплюват и така нататък. Може да се разработят някакви супер съвършенни системи и така нататък, които да имитират някой, който ти разказва нещо със сълзи на очите и ти слушаш и гледаш като на филм и почти вярваш. Да, но в крайна сметка това не е твоята памет. Това не е твоята история. Затова трябва да се възстанови това, което се нарича личен разказ на всеки човек. Личният разказ означава всеки човек да стане творец на собствения си живот. Да се връща към миналото, да мечтае за бъдещето, но да бъде тук и сега и да се опитва да направи нещо с него. Ето това са нещата, които трябва да се направят, за да може ние да оцелеме като субект, а не да станем обект на някакви машини, защото това би било край на човешката раса. И тогава се поставя големия въпрос: човек и човешката раса един временен, кратък миг от еволюцията на Вселената ли са? След като ние можем да говорим за трансхуманизъм. След трансхуманизма няма да има и дори трансхуманизъм. Ще има само някакви съвършенни машини. Защото в този хибриден модел човешкото ще се изтиква все повече и повече и ще влизат някакви абсолютно съвършенни модели, киборги. А може ли тази криза, за която говорите, всъщност да даде шанс за пробуждане, събуждане на човешкото вътре в нас? Тъй като според мен начинът, по който се случват тези промени, за които говорите, е малко като варенето на жаба на тих огън. Да. Тоест не се усилва много огъня, но ако все пак се усили и всичко придобие вида на криза, дали пък това няма да е шанс хората да се събудят? Абсолютно е възможно и аз мисля, че... Теории на вероятностите коментираме. Теория на вероятностите, но това се е случило много пъти в човешката история. Така че ние да се надяваме, че това е един от по-оптимистичните сценарии. Тоест, среща изкуственият интелект ще ни направи по-силни и това е като едно огледало. Както в психотерапията. Психотерапевта е едно огледало на пациента, за да може той да се огледа. По същия начин изкуственият интелект е една технология, която е много напреднала, която може да ни позволи да разберем нещо повече за себе си, да намериме още повече силни страни, да намериме някаква симбиоза, да се научим как да ръководиме този модел, така че да съхраниме човешкото и да използваме технологията да ни помогне да намериме повече време за творчество, за свободно време, за креативност, за други неща, тъй като нека да се замислим така. Човечеството няма да остане завинаги на Земята. Поради ресурси, поради редица проблеми, то трябва да напусне Земята и да колонизира космоса. Това е неизбежно. И на него ще му трябват много модерни технологии, като изкуствен интелект,
които ние, хората като биологични същества, които са създадени от клетки, протоплазма и така нататък, цитоплазма, органели и прочие, на биологично ниво ние не можем да оцелеем в космоса. Затова носим скафандри. Но вие си представете в едни огромни пътешествия в космоса. Може би човека не трябва да се жертва. Той трябва да изпрати различни технически съвършени устройства, които да направят необходимото и да подготвят неговото преселване, колонизиране на други места. Това ще се случи рано или късно, така че изкуственият интелект може да бъде и много полезен. Аз не искам никого да плаша и не искам да бия камбана на умряло. Не е това целта. Но ние трябва да видим всичките аспекти и да вземем едно разумно решение как да управляваме този процес. Защото в крайна сметка е това. Ако нещо в което човек е успял в своите дирения, търсения, това е когато е проявил разум, контрол, разбиране, преценка, адаптивност. И това нещо се нарича интелигентност. Когато имаш способност да учиш, да възприемаш, да разсъждаваш, да създаваш нови модели и да имаш адаптирано поведение към непознати за тебе обстоятелства. Това е интелигентността на човек. Като че ли е важно да развием и наблюдателност в ежедневието си, на ежедневно ниво, какво правим, колко пъти се консултираме с AI, за какво се консултираме, колко пъти социалните мрежи поглъщат вниманието ни. Да. Може би тази наблюдателност е ценно да развием. Абсолютно. Абсолютно и имаме практически резултати в това отношение. Аз много пъти съм споменал името на Джонатан Хайт, който в 2023 година направи една голяма фондация, в която вкара родители, тъй като самият той има двама сина, които прекалено много време прекарат през социалните мрежи и той като психолог е решил, че това не е добре и трябва да се направи нещо. И когато е направил първоначални разговори със свои колеги, не е получил съответната подкрепа и той е решил да играе ва-банк. Започнал е да влиза в комуникация с различни родителски организации, да обяснява, написа една страхотна книга "Тревожното поколение", обясни, даде факти, базиране на големи проучвания, че хората, които потребяват редовно над 2-3 часа социални мрежи за щяло и за нещяло, всъщност стигат до депресия, тревожност, безсъние, увеличаване на суицидността. Всичко това са факти и е особено характерно за младото поколение, 15-16 годишните. Това, което той нарича Gen Z, нали, Z поколението. И всъщност той изкова законодателство и в момента 53% в света държавите са приели това законодателство. И има забрана или ограничение на ползването на мобилни устройства и на таблети в училище. В някои държави са до 14 години, в други са до 15, а някъде са дори до 16 годишна възраст. Те са забранени за ползване. Има огромна кампания, която се обяснява, че човек не трябва да ползва за всичко и да пита чат, примерно GPT, гладен съм, как да си опържа яйца. Защото се стига и до такива парадокси. Разбирате ли? Много, много парадокси има още в съвременния свят. Аз много ще се радвам да продължим този разговор. Сигурен съм, че и вие, скъпи зрители и слушатели, искате разговора да продължи, защото отново ми се струва, че очертаваме темите, но можем да влезем в още повече детайли. Със сигурност много ще се радвам при следващото ви идване тук в България отново да се срещнем. Благодаря за поканата. Винаги с безкрайно удоволствие. И тъй като темите са безкрайни, съвсем нормално е да не ни стига времето, предполагам. Това е като мое усещане, но предполагам, че за тези, които сега ни гледат, този разговор е породил доста размисъл, което е целта да накараме хората да се замислят. И аз ви благодаря сърдечно, че отделихте от вашето време, за да дадем стойност на хората. Благодаря ви за поканата и ви пожелавам огромен успех с Limitless. Много благодаря.
За мен беше чест и удоволствие да ви представя доктор Симов. Благодаря ви, че бяхте с нас. Довиждане и до нови срещи!